Здравейте и добре дошли в първи епизод на Клиничен компас, новата поредица на Бампа подкаст. Бампа подкаст е проект на Асоциацията на българските медицински професионалисти в чужбина, организация, която обединява хора от страната и чужбина с експертиза и много желание за още по-добра медицина в България. Аз съм Георги и днес заедно с Ванеса ще бъдем ваши водещи. Ние сме студенти по медицина и ентусиасти, част от Бампа. С тази нова линия на подкаста поставяме една основна цел да говорим за важни и полезни медицински практики и медицински теми по ясен и структуриран начин, който да бъде достъпен за абсолютно всички хора, замесени в медицинската сфера, което включва лекари специализанти, лекари специалисти, че дори студенти по медицина. Важно е да засегнем не само съответна област, но и да обсъждаме актуални теми, клинични подходи и като цяло медицината и бъдещето на медицината в България, като днес поставяме началото с една особено значима тема, която Ванеса ще ви представи. Първата тема, с която ще открием нашия подкаст, е множествената склероза. Поводът е Световният ден на множествената склероза, който се отбелязва всяка година на 30 май. Инициативата е организирана от Multiple Sclerosis International Federation и обединява организации и общности от десетки държави, като тази глобална и мащабна инициатива цели повишаване на осведомеността за хроничното автоимунно заболяване на централната нервна система, засягащо над 10 000 души в България. И нашият гост днес ще ни представи както себе си, така и накратко какво всъщност представлява това заболяване и ще отговори на въпросите ни, свързани с него. Здравейте и от мен. Казвам се Явор Лъчков и също съм член на БАМПА, на Асоциацията на българските медицински специалисти в чужбина. Много се радвам да имам честа да съм част от първи епизод на тази линия на подкаста на Бампа с името Клиничен компас, в който си говорим наистина конкретно за медицина, с много информация за медицински, за добри медицински практики и за това какво е новото в дадена сфера и всичко това на достъпен език. Още повече се радвам, че случайността избра това да стане така, че всъщност първи епизод да има за тема множествена склероза, която е моя сфера на експертност. Занимавам се с множествена склероза от доста време. Аз самия живея в Германия и практикувам в университетската болница в Франкфурт на Майн. Там съм вече от няколко години завеждащ отделение в неврологията, в клиниката по неврология към университетската клиника. Ръководител съм на научна група по невроимунология, в която изследваме не само множествена склероза, а и други невроимунологични заболявания, като миастения гравис, оптичен невромиелит, МОГАД, както и различни автоимунни полиневропатии. И от няколко месеца, освен това, работи в кабинет по неврология, което ми дава също доста така интересен поглед върху нещата. И с удоволствие бих отговорил на въпросите за множествената склероза, тъй като наистина според мен това е изключително важна тема. Официалните цифри в България са за над 10 000 човека, които страдат от това заболяване. Според мен има много голяма неофициална цифра, която всъщност съществува и която е много по-голяма от 10 000, т.е. много повече хора са засегнати. И според мен има адски много неща, които трябва да стигнат и до пациенти, и до колеги като новости, като знания. И това е може би една от мотивациите ми да участвам, да мога да споделя моя опит и да мога да споделя това, което знам, че се случва по света в тази област като новости и като нови утвърдени практики. Естествено, скритата заболеваемост може би е повече от сигурна, нали, за множествената склероза, но може би да започнем от самото начало. Какво можете ли да а, преговорим? Какво точно е множествената склероза? Как възниква? Какво точно представлява? Всъщност Ванеса преди малко го спомена и това е може би най-кратката дефиниция на множествена склероза. Това е хронично заболяване, т.е. това е заболяване, което не се появява само веднъж.
а то се проявява отново и отново. Това е автоимунно заболяване, т.е. самата имунна система е в основата на целия проблем. И това е заболяване на централната нервна система, т.е. биват атакувани части от централната нервна система. Т.е. ние имаме едно постоянно атакуване на централната нервна система, на части от нея, от самата имунна система. Хронично автоимунно заболяване на централната нервна система. Това е най-кратката дефиниция. Като разбира се, може да се говори с часове за тази болест. Аз ще се постаря да бъда все пак сравнително кратък и да обобща така най-важното за тази болест. Може би, не знам, е добре да започнем с това на какво се дължи тази болест и как се появява тя. И там също може да говорим много, тъй като има много фактори, които играят роля. Аз бих искал да започна с това, че със сигурност има генетичен компонент в това заболяване. Тоест, генетичният риск, ако има на лице, децата на родители с множествена склероза имат завишен риск, самите те да развият множествена склероза, но това не е това не е доминантно заболяване, т.е. Не е риска 100%, но риска сигурно се увеличен. Риска е по-голям, отколкото при някой, който няма множествена склероза в семейството. Как се е стигнало до това? Бих искал да ви покажа едно много интересно изследване. За целта само ще споделя екрана си. Само една секунда. Супер. Така, това, което виждате тук, са всъщност две карти, които са много интересни. В лявата част на картата, само да се сложи поинтера, в лявата част на картата виждате всъщност атласа на превалентността на множествена склероза, там където цветовете са по-топли, т.е. отиват към червеното, там са много често срещани случаите на множествена склероза. И както виждате, това са всъщност страните най-вече в Западна Европа и скандинавските страни. И ако сравните това с тази карта в дясно, това е картата, която всъщност показва разпределението на гените, които са свързани с склонността да се развие множествена склероза. Те, разбира се, не са един и два, те са много различни гени, но тези гени са свързани до някаква степен с активността на имунната система. Т.е. когато те са в в този си вид налични, като вариант на гена, те тогава са свързани с една по-висока активност на имунната система и по-голяма склонност към развитие на множествена склероза. И всъщност интересният въпрос е как се стига до това, защо тези гени са точно тук и те водят до това разпределение на случаите по множествена склероза. И там има едно супер интересно изследване, което преди една-две години беше публикувано в изключително престижно списание Science, ако не се лъжа, или не, в Nature беше, в Nature точно така. И там се всъщност обединиха невролози, археолози, историци и биолози в един голям екип. И всъщност те си казаха, добре, нека да изследваме всъщност човешки кости, които са намерени в различни разкопки, тъй като знаете, нали, разкопките археологичните, те са на пластове, т.е. колкото по-надолу се слиза, толкова по-стар е пласта и толкова по-стари са нещата, които се намират там. И логично е, че костите, които биват намирани в по-дълбок пласт, те са и по-стари като възраст. Знаете много добре, че колкото са стари костите, винаги може да се извлече ДНК от тези кости. И всъщност те по този начин правят, както ние, нали, може би едно време, не знам, предполагам, че вие сте го правили такива отразни дървета, сте гледали колко кръга има, за да определите възрастта на кръга, на дървото. По този начин те, нали, също са гледали ДНК-то на различните кости, за да определят колко са стари костите. И вижда всъщност, че тези варианти на тези гени, които са свързани с повишен риск от множествена склероза, се появяват едва около преди 5000 години в Западна Европа и в скандинавските държави. И ако слязат по-надолу в пластовете на разкопките и изследват по-стари кости, откриват всъщност, че там тези варианти на тези гени ги няма. Тоест, тези варианти са били привнесени в Западна Европа и в скандинавските страни преди около 5000 години. А какво се случва тогава? Това е било едно от големите велики преселения на народите. И тогава всъщност доста големи групи от народи от кавказските степи са били по една или друга причина са тръгнали на път и са дошли в Западна Европа и в скандинавските държави. И тези народи от Кавказските степи, тях е интересно да бъдат, там е интересно да бъдат погледнати по-внимателно,
те всъщност са такива, които са отглеждали овци, крави, говеда, т.е. животни. И как са ги отглеждали? Те много често са живели в близък контакт с тях. Те са били отчасти в самата им къща, много близък контакт са имали с тях. И там може да си представите, това е хипотезата всъщност, нали, че така се е случило, че всъщност по този начин, ако те са имали такива генни варианти, които са били много свързани с много активна имунна система, по този начин те са имали еволюционно предимство, тъй като самата имунна система ги е пазила от бруцелоза, от разни други инфекции, които са предавали от животни на хора. И те са имали нужда от това нещо, чисто еволюционно погледнато, за да се предпазят от разни заболявания, от инфекции от животните. Обаче тази имунна система или този вариант на имунната система се е привнесли, така да се каже, в Западна Европа, където ги няма тогава тия неща. И там са останали, тъй като те са имали еволюционно предимство. И в един момент обаче се оказа 5000 години по-късно, че в нашия живот, в нашето ежедневие, ние нямаме толкова голяма нужда от толкова активна имунна система и това нещо се превръща по-скоро в недостатък. Това е хипотезата на тези изследвания и всъщност те показват, че може би тези генетични варианти, които са свързани с повишен риск от множествена склероза, са следствие на еволюцията и следствие на исторически събития преди няколко хиляди години. И наистина е така, че това обаче не е достатъчен факт, т.е. не е достатъчна причина. Дори и човек да има такива гени, това не означава, че се разболее от множествена склероза, нужни са и други причини, които трябва също да се случат. И много от нещата, за които много се говори, е инфекцията с вируса на Епштайн-Бар. Предполагам, че сте чували за него. Нали, той е причината на инфекциозната мононуклеоза, например. И интересното е, че излязоха доста силни изследвания, които показват, че когато човек се зарази с този вирус, риска му да развие множествена склероза, чисто статистически погледнато, е 32 пъти увеличен в сравнение с хора, които нямат такава инфекция. Това може да се види тук, например, на тази графика, горе в ляво, където са показани рисковете на хора, които имат негативна серология за Епштайн-Бар вирус. Тези от тях, които в течение на времето се разболяват и получават антитела, т.е. нали, явно по някакъв начин се е случвала някога някаква инфекция, и тези, които още от самото начало са били позитивни за Епштайн-Бар. И тук риска е 32 пъти по-голям от тези, които не са били заразени. Това е вярно за Епштайн-Бар, но не е вярно за други вируси, като например тук е вируса на цитомегалията и така нататък. Сега естествено може да се попита, добре де, обаче това как така е валидно при положение, че може би 90% от хората все някога в живота си ще се срещнат с вирус. И наистина чисто статистически погледнато, ако не се лъжа, беше към 90% вероятността, ние в живота си някога, по някое време, да се заразим с Епштайн-Бар. Тоест много малко хора остават незаразени до края на живота си. И там идеята е, че всъщност най-вероятно силата на имунния отговор на тялото вследствие на заразяването с Епштайн-Бар е ключа от бараката, както се казва. Тоест, това е всъщност определящо. Това, което виждате тук долу, са всъщност рисковете човек да остане здрав и да не се разболее от множествена склероза, в зависимост от това колко е висок титъра на антителата. Това е нали, една възможна мярка да се измери колко всъщност е силен имунния отговор на тялото след инфекцията с Епштайн-Бар. И тази линия, която виждате тук с червеното, светло-червеното или оранжевото, е всъщност линията на хората, които имат възможно най-високия от тези хора тук в това изследване, най-високия титър. Тези другите са всъщност горе-долу така средни по сила и тези в синьо са с най-низкия титър. И това, което виждате че тук долу на тази част от графиката, е, че всъщност някъде около 6-та година след инфекцията с Епштайн-Бар вирус, хората, които абсолютно всички от групата, които са се заразили с Епштайн-Бар и които имат възможно най-силно високия титър на антитела, абсолютно всички от тях се разболяват. Не остава нито един без множествена склероза. Тоест тук дяла
на disease-free survival, нали, т.е. без множествена склероза, е 0 след 6 години. А тези, които са с най-възможно най-слабия отговор, имунен отговор на инфекцията, нямат никакви антитела. На 6-та година все още абсолютно всички са без множествена склероза. Така че със сигурност тези два фактора, генетичния фактор и инфекцията с Epstein-Barr вирус играят роля, както и имунния отговор следствие на инфекцията. Какво се получава? Невероятно молекулярна мимикрия, т.е. имунната система се обърква, така да се каже, и разпознава части от нейната система като части от Epstein-Barr, най-вероятно, и по този начин ги атакува, най-простичко казвам. Разбира се, има и други фактори. Те също са доста добре изследвани. Това са само една част от тях. Няма да ги изреждам всичките, но само ще спомена, че пушенето със сигурност е доста силен фактор. Пушенето както повишава риска от развитието на множествена склероза, така и ам, влошава прогнозата. Пациенти с множествена склероза, които пушат, всъщност имат много по-лоша прогноза, тъй като пушенето поддържа автоимунните възпалителни процеси. И други фактори, които се дискутират са, например, нивата на витамин D, може би ниска експозиция на слънце, също така може би и пасивното пушене и така нататък. Но тези, които преди малко споменах, всъщност с най-голямо значение. Това е всъщност множествена склероза и на това се дължи тя. Доста изчерпателно. Аз за първ път чувам до такава степен обяснено множествената склероза и може би това всъщност е доста важно за разбирането на едно заболяване, не само от този тип, ами като цяло еволюционно и исторически да се поглеждат нещата, за да може наистина да си обясним какво се случва, защо е този причинителя, за което страшно много благодаря. Може би като млади и любопитни студенти по медицина всички така сме се интересували, но към момента за първ път чувам до толкова изчерпателно обяснение на нещата и може би факторите трябва да бъдат малко по-известни. Генетичният фактор, доста хора смятам, че нямат представа изобщо за това, че могат да наследят това заболяване или доста малко хора го осъзнават, че Така е, имат такъв така е. риск. Да. Като студенти, за нас най-важният въпрос през цялото ни изследване е именно защо. И патофизиологията, особено аз като студентка в трети курс, е нещо, което наистина е в есенцията на всяко едно заболяване. И ще може ли да ни разкажете малко повече самата патофизиология на множествената склероза и как точно се случва това заболяване? Да, разбира се. Аз ще се опитам тук отново да използвам една доста схематична картинка, която намирам обаче с доста сполучлива, тъй като обобщава доста простичко най-важното, което може да се каже за физиологията, за патофизиологията на множествена склероза. Както казахме, множествена склероза е заболяване на централната нервна система, т.е. засегнати са най-вече мозъка и гръбначния мозък, като това, което може да се поспори от анатомична гледна точка, дали към централната нервна система се брои също така и оптичния нерв, тъй като той също бива засегнат при множествена склероза, но той всъщност формално е мозъчен нерв. Но въпреки това той се брои към този контекст. Той също може да бъде засегнат. Това, което се случва е, че в много от случаите това започва, множествена склероза започва с това, че някъде тук по бариерата между кръвта, между кръвносните съдове и мозъка се получава някакъв лекаж, т.е. някаква проходимост вследствие на някакви дисфункционални процеси. И имунните клетки от периферията, те клетките и Б-клетките по някакъв начин успяват тук да влязат в паренхима на мозъка или на гръбначния мозък или на оптичния нерв. И веднъж влезли в паренхима, в мозъка, те започват да си комуникират помежду си, да интерагират една с друга, интерагират също така с микроглия, клетки. Това цялото нещо води до една каскада от възпалителни процеси, свързани с повишаване на концентрацията на определени възпалителни молекули, антитела, цитокини и така нататък.
и това води до това, че всъщност милиновия слой, олигодендроцитите, които го изграждат, биват нападнати. И с тях се случва това, което би трябвало да се случва принципно само с различни вредители в централната нервна система, но всъщност в случая имунната система разпознава частите от централната нервна система, в случая олигодендроцитите, като вредители и ги напада. Тоест, отново повтарям, проходимост на бариерата, имунните клетки от периферията, това са периферни имунни клетки от кръвта, влизат през проходимите части на бариерата, която би трябвало да не е проходима в случая, и започва една каскада от възпалителни процеси, които водят до унищожаването на части или на цялата изолация на нервните клетки, която се състои от олигодендроцитите. И сега може да си представите, че всъщност в зависимост от това къде това се случи, се появят и различни симптоми. Тоест, може да се появят симптоми с зрението, симптоми с моториката, с сензориката и така нататък, в зависимост от това, кои клетки точно биват нападнати. А напълно е възможно, и предполагам, че може би за симптоми после ще си говорим, напълно е възможно това да остане и без никакви клинични симптоми. Много често, аз съм мога да го спомня и после, като си говорим за симптомите и за клиничната част на болестта, при първата диагноза, когато хората дойдат при нас и поставям диагнозата, вследствие на, примерно, оптичен неврит, възпаление на оптичен нерв или миелит, възпаление на гръбначния мозък, правим и АМР на главния мозък и виждаме, че всъщност там са 20, 30, 50 лезии и нито една от тях не е била забелязана клинично човек. И това се дължи всъщност на изключително големите ресурси на мозъка в млада възраст. Повечето хора са млади, когато се диагностицира за първи път болестта, и те успяват да компенсират всички тези лезии, всички тези унищожения на изолацията на нервни клетки, вследствие на своята невропластичност и на ресурсите, които имат. И това, когато тези процеси, които виждате тук, засегнат стратегически важно място, например част от гръбначния мозък, където минават нервните магистрали, за които примерно управляват пикочния мехур или дефекацията. Това вече нещо се забелязва, защото нали, изведнъж тази функция не работи както трябва. Или пък ако това се случи в оптичен нерв, където много бързо се получават симптоми, или пък вече ако с толкова много набои лезиите, че всъщност това не може да се компенсира и тогава всичко, цялата система рухва, така да се каже, и се забелязва много бързо нали, какви дефицити има човек. Сега, това, което обаче човек трябва да знае, е, че тези възпалителни процеси, които идват от периферията, т.е. този наплив на имунни клетки от периферията през ендотела в паренхима на мозъка и на гръбначния мозък, е в много от случаите в ранните фази на болестта и с течение на годините, колкото повече напреда болестта, толкова повече намалява важността на този процес. Това го виждате тук изобразено на тази графика, където всъщност тази пирамида започва да се смалява с времето и тези процеси на наплив от периферията към мозъка започват да намаляват. А, и всъщност тези пристъпи, които може би сте чували, за които нали, повечето хора знаят, т.е. рязкото влошаване, което се дължи на един рязък наплив на имунни клетки от периферията към паренхима, тези пристъпи все повече намаляват. Това, което обаче се случва паралелно, е, че един друг процес, който междувременно знаем тече още от самото начало на болестта, той не се появява много по-късно. Ни дълги години вярвахме, че всъщност този процес започва много по-късно и той в началото изобщо не е на лице, но не е така. Но знаем, че още в самото начало този процес е там, но той е толкова в бекграунда, така да се каже, толкова назад, че ние не го забелязваме клинично. И това с течение на времето започваме да го забелязваме. Това е едно хронично възпаление, което обаче е абсолютно капсулирано вътре в централната нервна система. Тоест тук имаме имунни клетки, които са ето тук в едни структури, които са в близост до менингите. Те са структури, които са напълнени с такива имунни клетки и там има едно такова бавно клинично възпаление, което ако може да си представите, когато има пожар, който изведнъж избухва, това са имунните клетки, които идват от периферията и предизвикат адски много демидж. И накрая обаче остават едни такива
като въглени в пожара, които тлеят много дълго време. И точно това тлеене е всъщност най-подходящата метафора за това хронично възпаление, което е абсолютно капсулирано от периферията. Тоест, то се случва в централната нервна система без влияние отвънка и то предизвиква всъщност едно вторично влошаване, му се казва. Вторично, защото дълго време мислихме, че това се появява на втори етап, а то всъщност го има още в началото, просто с течение на времето става по-ясно. И това е, освен че е едно бавно възпаление, е също така и невродегенеративен процес. Тоест има едно много бавно разграждане на нервните клетки, което не е свързано с възпаление от периферията. И точно тук е и важното да се разбере, че на това се дължи бавното влошаване на пациентите след примерно 10-15 години, когато са били доста стабилни и изведнъж почват да се влошават без нови пристъпи, без нови лезии в ЯМР и въпреки това те стават все по-зле и все по-зле. И този процес по-трудно можем да го повлияем. Аз ще ви покажа по-късно и относно лечението на множествена склероза, че там също има голяма разлика за този процес за вляво. Междувременно имаме над 20 лекарства, които абсолютно са променили света на множествена склероза и прогнозата й. А за този процес в дясно нямаме почти никакви лекарства и в момента се чакат нови препарати, които може би ще доведат до някакво подобрение, но тук почти нищо нямаме на лице. И затова е много важно да не се допуска всъщност да се стигне изобщо до тук, този процес да спечели влияние и да мине, така да се каже, на преден план. И ако може да се забави или изобщо да се избегне неговото настъпване на преден план. И това всъщност, което ви разказах, се превежда и на клиничен език, така да се каже, тъй като тук виждате много схематично показано как би изглеждал курса на болестта при някои от пациентите. Има, нали, пациенти, които са пресимптоматични, т.е. имат лезии в ЯМР или промени в ликвената течност, които не са симптоматични, те не знаят за тях, но ако по някакъв случайно се направят ЯМР или биват пунктирани с ломбална пункция, то тогава тези находки биха били на лице. И в един момент, вече когато бива преминат този clinical threshold, този клиничен праг, така да се каже, се случват първите пристъпи и всъщност повечето, над 80% от пациентите имат такива пристъпи, които след това се възстановяват в повече случаи. Не винаги, но се възстановяват понякога. И в един момент започват все по-малко да се възстановяват. Вие виждате тук как всъщност тази червена линия не се връща отново към изходната си позиция, а продължава да нараства и със всеки един пристъп става все по-зле. И в един момент, дори без пристъпи, започва да се влошава това нещо. Тоест тук вече този втория процес е минал на преден план и се получава тази вторична прогресия, това вторично влошаване. И този курс на болестта тук вече, този фенотип е вторично прогресивна болест, така да се каже, вторично прогресивна множествена склероза. Това е, нали, за патофизиологията, като се опитах, разбира се, на възможно най-достъпен език, да обобща нещо, за което можем да говорим с часове наред. Много благодарим за което, защото надявам се и силно вярвам, че ни гледат специалисти от най-различни специалности, което е изключително важно. Абсолютно всеки от нас и като студенти, и като медицински професионалисти от различни специалности да различаваме, било то в терапията, било то в лечението, защото това си е социално значимо заболяване и това, което казваме, че диагнозата доста често се поставя в млада възраст и възможностите и наличието на препарати, с които да се третира в по-начален етап е доста важно и може би мрежата е затрупана с доста информация относно МС и доста хора, които разказват относно личния си път в заболяването и така нататък, но кои са най-честите симптоми на множествената склероза и кое най-често довежда пациента до лекарския кабинет? Аз споменах преди малко за някои от тях и всъщност има доста добра статистика, че най-често срещаните симптоми като първа манифестация, първо протичане на болестта клинично, са свързани с, например, зрението или с сензориката, с изтръпване или с така нареченото мървучкане. Пак казвам, зависимост от това къде се появи следващата лезия в централната нервна система и доколко голяма е тази лезия, доколко засяга такива структури, които са стратегически важни и доколко другите части от мозъка успяват да компенсират това, което се случва с тази лезия. Така че малко е и въпрос на късмет. Тоест има пациенти, които
по някакъв съвсем друг начин се проявяват, отклонявайки се от статистиката, но най-често са или пациенти, които имат възпаление на оптичния нерв, т.е. има една много типична комбинация от размазано зрение, т.е. те не могат да виждат добре самото око, имат едно избледняване на червения цвят, тъй като самия оптичен нерв е възпален и не може да пренася добре самата информация. И има също така една болка, която се получава от това, че знаете много добре, винаги където има възпаление, има и подуване, има оток. Тоест оптичен нерв, когато се подуе, то е едно, разбира се, много малко подуване, много малко ток, но той се вижда, ако се направи достатъчно добра резолюция, ямер с достатъчно добра резолюция. И когато има такъв ток, когато се движи окото, това дразни всъщност и това предизвика болка. И на това се дължи тази типична болка при движение на очите, когато се комбинира с наблюденото зрение и с наблюденото възприятие на цвят. Това е много типична комбинация на тези симптоми за оптичен неврит, за възпаление на оптичния нерв. И даже има една много хубава приказка на немски, че типичната констелация на симптоми или типичният случай е, че пациентът нищо не вижда и очният лекар нищо не вижда. Тоест, пациентът има проблем с окото и нищо не вижда, отива на очен лекар и очен лекар казва нищо няма, нищо не виждам. И в такъв случай трябва да се насочи пациента към невролог. Това е една много типична констелация. Другите типични констелации са свързани с изтръпване, мръвочкане и други подобни симптоми. Те се дължат много често на лезии в гръбначния мозък. Там, предполагам, че знаете от анатомията, самия канал, през който минават нервните магистрали, е много тесен, т.е. дори най-малката лезия може да предизвика сравнително голям демидж там. Това може да си го представите и доста образно, като си представите една улица, по която минават много коли, адски много коли. Тази улица обаче е много тясна и могат да се размият при максимум две коли. И ако една от тях обаче закъса, може да си представите какво задръстване ще се получи зад нея. Нали, по този начин може да си го представите. И всъщност за това дори най-малките лезии в гръбначния мозък често водят до изтръпване, мървучкане и други подобни симптоми. Интересното е, че има адски много други симптоми, които също са възможни. Има различни парези, има различни дефицити, които се дължат на лезии в мозъчния ствол, в малкия мозък. Има също така и много други симптоми, за които човек не винаги спонтанно си казва, окей, това е множествена склероза. Например, проблеми с уринирането, проблеми с дефекацията, много силно изразена умора, така речената фатиг. Това също е типичен симптом на множествена склероза. И също така знаем, че пациентите с множествена склероза чисто статистически имат и повишен риск от когнитивни дефицити и депресия. Тези всичките неща в началото не са всички на лице, т.е. с течение на времето започва да се появят повечето от тях. И интересното е, че даже много от нещата, които в началото никой не говори за тях, много малко хора отиват и казват, аз имам проблем с умората, фатик и множествена склероза. Това нещо почва да го докладват доста по-нататък, макар че съм сигурен, че още в началото го имат, но просто не могат да се сетят, че това идва от множествена склероза. Има и други симптоми, за които просто хората не искат да говорят. Има симптоми, които са свързани с сексуалността, нали, проблеми с ерекцията и така нататък, които се дължат всъщност на лезии в гръбначния мозък. Те си имат чисто органична причина. Така че малко въпрос на късмет, но чисто статистически проблеми с зрението и проблеми с сензориката са най-често срещаните. Като пак казвам, много често има много повече лезии, отколкото човек очаква. Просто защото е въпрос на късмет коя лезия ще усети човек в един момент. Както казахте, самата клинична картина е наистина доста широка и обширна и се проявява по различен начин при различните пациенти. Ние като клиницисти доста често, нали, сега влизайки в клиниката, си говорим за диференциални диагнози и за това как точно да поставим вярната диагноза. Кога поставяме със сигурност диагнозата множествена склероза при такива пациенти? Аз само да кажа, че това, което също може човек да запомни в този контекст е, че множествена склероза също бива наричана болестта с хилядата лица, тъй като всеки един пациент е доста индивидуален в неговите оплаквания.
А специално за диагностиката има утвърдени алгоритми. Това са така наречените критерии на Макдоналд. Тук само да направя една схема, да направя една скоба, да отворя една скоба, че всеки път по време на държавния изпит изтръпвам, когато чува срещу себе си някой да каже критериите на Макдоналдс. Нали, само това искам да ви помоля. Не е Макдоналдс, няма нищо общо с Макдоналдс, Макдоналд, без S накрая. И тези критерии всъщност биват ревидирани на всеки няколко години. И последната ревизия е от 2024. Работата беше публикувана миналата година, 2025, така че това са всъщност в момента актуалните критерии, по които се диагностицира множествена склероза. И там можем да ги разделим на две големи части. В ляво всъщност виждате тази част, която до сега беше малко или много основна част от критериите, когато човек идва при вас с симптоми, които подсказват наличието на множествена склероза. Това, което си говорихме тук що. Изтръпване, мърлучкане, проблеми с зрението, проблеми с ходенето и така нататък. Това може да бъде както под формата на пристъп, т.е. това, което ви обясних по-рано, че дали рязко влошаване има на неврологичните дефицити. Може да бъде и това бавно влошаване, което при някъде около 10% от хората още в самото начало се забелязва много ясно, нали, с първична прогресия, така да се каже. Това, което е много важно е да се направи в началото и да се изключи диференциалните диагнози. Преди да бъдат прилагани след по-нататъчните критерии, трябва да сме сигурни, че това не е нещо друго. Най-често срещаните мимики на така наречените мимикс на множествена склероза, т.е. дори заболявания, които подсказват, че това може да е множествена склероза, но накрая се оказват нещо друго, са други автоимунни заболявания на централната нервна система, като могат или оптичен невромиелит, но също така и саркоидоза, също така и ревматологични заболявания, които могат да бъдат с проявления в централната нервна система. Има и по някой път лупус, има по някой път дори ревматологични заболявания, пехчет понякога може да изглежда така. Има някой път и по-силно изразени хиповитаминози. Хиповитаминоза на витамин B12 също може да по някой път да прави такива демилинизиращи щети в централната нервна система. Освен това, нали, някой път, ако диференциалната диагноза се базира на образна диагностика, нали, това е естествено много по-рядко, може да е нещо съвсем друго, може да е някой инсулт, някаква неоплазия, нали, туморно заболяване, което на ЯМР да изглежда като такава лезия множествена склероза, но да е нещо съвсем друго. Така че, нали, там трябва много внимателно да се погледне да не става дума за нещо друго, и за това се прави образна диагностика, правят се лабораторни тестове и сега ние в Германия правим винаги лумбална пункция. Много, много рядко не правим лумбална пункция, но това е доста до голяма степен исторически погледнато просто обусловено, тъй като лумбалната пункция винаги с много нисък прак се е правила при много чести случаи, докато знам, че това не е така навсякъде. Знам, че в Америка, например, много рядко се прави и много пациенти се диагностицират без лумбална пункция. В България, доколкото знам, също не се прави на всеки. Така че там трябва да се помисли просто дали има някакви данни за инфекциозно заболяване, например, които наистина налагат правенето на лумбална пункция, например, някакви данни за невроборелиоза, за сифилис или нещо друго, което също може да прави такива лезии в централната нервна система. Ако приемем, че всички тия домашни сме си ги свършили и сме изключили диференциалните диагнози, то тогава поглеждаме в колко от така наречените типичните за множествена склероза локации имаме лезии. Има според новите критерии 5 на брой локации в централната нервна система, които са типични за множествена склероза, които се срещат много често при множествена склероза. Аз ще ви покажа на един от следващите слайдове. Но накратко казано, това са така наречените перивентрикуларни лезии, лезиите, които са в кортекса или до кортекса също, лезиите, които са в мозъчния ствол и в малкия мозък, лезиите, които са в гръбначния мозък и от 2024 и оптичния нерв също е като типична локализация на лезии за множествена склероза. И в зависимост от това колко от тези места са засегнати, може да се постави диагнозата по-лесно или по-трудно. Ако са засегнати 4 от тези 5 места, всъщност диагнозата може да се постави веднага.
Ако са засегнати по-малко от 4 места, то тогава вече са нужни допълнителни находки, както в областната диагностика, така и в ликовата течност, които всъщност да подкрепят диагнозата на множествена склероза. Ам, Няма да минавам във всички детайли, всички различни алгоритми, но това нали, може би е важно да се запомни, че всъщност се гледа в областната диагностика доколко такива лезии засягат типичните места и в зависимост от това колко такива типични места са засегнати, вече се процедира от там нататък и се търсят допълнителни аргументи. Хубаво е да се знае, че а, отскоро, всъщност от тази последната ревизия, вече може да се постави диагнозата дори и при хора, които нямат все още симптомите за множествена склероза, но при които находката в областната диагностика е абсолютно съвместима с множествена склероза и в ломбалната пункция също. Типичните примери за това са хора, които заради силно главоболие или пък заради епилептичен пристъп или заради нещо друго са получили АМР и може би ломбална пункция. И изведнъж се оказва, че в ЯМР има много лезии на брой, които приличат на множествена склероза и в ломбалната пункция има някакви признаци на хронично възпаление. И тогава, естествено, човек се пита това множествена склероза ли, при положение, че няма никакви симптоми. И доскоро това нещо не го наричахме множествена склероза, това го наричахме по различен начин, радиологично изолиран синдром. Критериите малко се промениха и вече при определени констелации, не при всички пациенти, но когато броя на лезиите и на локациите и находките в ликвидната течност са достатъчно специфични и издават доста добри данни, които показват, че тези хора всъщност рано или късно в следващите години ще получат първите си симптоми, тогава може да оставим още диагнозата още преди да са получили симптомите. Защо това е важно? Ние, естествено, винаги трябва да се ръководим от принципа, че ние не лекуваме ЯМР находки, ние лекуваме хора. Това е много важно да се знае. И това е така. Но хубаво е също така да се знае, че над 50% от тези хора, които имат такива находки в ЯМР, с достатъчно голяма специфика, разбира се, не при всеки това е вярно, в следващите 10 години ще получат своите симптоми. Има доста ясна статистика за това. И ако го лекуваме като множествена склероза, то това може да го забавим или дори да го предотвратим. Тоест, нали, пак се връщаме на идеята, че трябва възможно най-рано да се лекува самото заболяване, за да не се позволи това нещо да се разрасне. Това са примери само за някои от лезиите. Донесъл съм ги с мен, за да мога, да мога да ви покажа. За типични локации на лезиите. Ето това тук в този сектор на картинката, сектор А, са така речените периметрикуларни лезии. Това са, всъщност това важи за всички лезии при множествена склероза. Те имат овална форма или кръгла форма. В така наречените Т2 или флера секвенции на ЯМР са хиперинтензни, т.е. те са светли, така да се каже, по-светли са от мозъчния паренхим и са минимум 3 мм в своя диаметър. Това са основните критерии, за да може да се каже, че тази лезия е типична за множествена склероза. И перивентрикуларните са с контакт с вентрикуларната система, т.е. те наистина докосват, така да се каже. Юкстакодикалните, т.е. тези, които са точно до кортекса, са също с контакт до кортекса или са в самия кортекс. Инфатенториалните, т.е. тези, които са под главния мозък, така да се каже, т.е. под кортекса, те са в малкия мозък или в мозъчния ствол. И тук виждаме пример за лезия в гръбначния мозък. И тези лезии могат също така при апликация на контрастно вещество, ако са нови, ако тъкмо сега в момента се случва възпалението, ако сещате още веднъж за тази картинка, ето имунните клетки идват от периферията, и самата бариера е нарушена и те преминават през бариерата, това нещо се случва по същия начин и с контрастното вещество. Затова всъщност виждате тук контрастно вещество по ръба на лезията, защото там бариерата е нарушена и контрастното вещество от кръвоносния съд отива в паренхима на мозък. И затова се визуализира на образната диагностика. А това, което виждате тук долу в дясно е така речената електрофореза на ликвор и на серум. Предполагам, че знаете какво е електрофореза. Нали, в крайна сметка се пускат протеините по електрофорезата и в зависимост от това от какви протеини се намират в ликвора и в серума, се получават като ивици, така да се каже. И тези ивици всъщност се боят дали са налични в ликварната течност или в серума. И както виждате, примерно, начем тук при тип 2 и при вид 2 и при вид 3, в ликварната течност има
повече линии, така да се каже. И тези линии всъщност са израз на хронично възпаление. Те се дължат на имуноглобулини, които се намират само в ликвената течност, но не и в серума. Тоест това е така нареченото автотехтонно, т.е. вътре в централната нервна система случващо се хронично възпаление, което предизвиква произвеждането на такива имуноглобулини отново и отново и отново, вследствие на активирани Б клетки. И когато това е налично, а, това са така наречените олеоклонал бенз, така наречените олеоклонални ивици, които са позитивни, които са част от диагностичните критерии. Когато те са налични, това до голяма степен увеличава вероятността за наличието на множествена склероза. Те не са специфични, т.е. има и други заболявания с такава находка в ликвената течност, но са много сензитивни, т.е. множествена склероза без такива неща е малко вероятно да е множествена склероза. И това е така речения ред флек. Тоест, ако има пациент, който няма такива находки в ликвената течност, то тогава трябва да се помисли да не се изпуска някаква диференциална диагноза. И тук още веднъж като пример само за оптичния нерв, който също може да се визуализира в ЯМР и тук също. Така, това е всъщност за диагностичните критерии от мен. Като по това, което говорим до момента, разбирам, че възможно най-ранното започване на лечението по възможно най-правилния начин може доста да облегчи пациента в развитието на заболяването. И точно това провокира следващия ми въпрос. Какво е лечението на множествената склероза, което ни е познато към момента? Ами, това е всъщност въпрос, на който може да се каже, краткият отговор би бил всъщност, че има три вида лечение, три колони, на които три основи на лечението, така да се каже. Първата основа е лечението на пристъпите. Над 80% от пациентите започват болестта си с пристъпи. Тези пристъпи се лекуват с високи дози кортикостероид, който се дава най-често интравенозно. Теоретично може да се даде и през устата, но в повечето случаи се дава интравенозно. Говорим за, например, 1000 мг, т.е. 1 грам метилпреднизолон, като тук трябва да се мисли също така и за възможните компликации, възможните осложнения, т.е. трябва да се даде със сигурност инхибитори на протоновата помпа, нали, пантопразол или нещо подобно, за да не се получи укус, да не се получи, нали, осложнение с лиговицата на стомаха. Трябва да се даде профилактика за тромбоза, тъй като знаете, кортикостероидите увеличават риска от тромбоза и естествено при Да. пациенти с диабет трябва да се следи кръвната захар. Ако първият курс, т.е. този курс се състои най-вече от повече случаи 3 дни, но може да се увеличи до 5 дни. Всеки ден по 1000 мг метилпреднизолон или по някаква друга доза, висока доза кортикостероид. Ако този цикъл не даде голям резултат, и това нещо всъщност се преценява след около 2 седмици, поне такава е структурата, такъв е алгоритъм при нас. След около 2 седмици проверяваме отново дали пациентите се възстановили достатъчно добре, то тогава се дава двойна доза. Ние тогава даваме двойна доза 5 дни, всеки ден по 2 грама метилпреднизолон. Пак казвам, това нещо е поне при нас алгоритъма. Знам, че в някои държави го правят по малко по-различен начин, но принципът е горе-долу един и същ, високи дози кортикостероиди. И вече при много тежки пристъпи, когато наистина витални функции са засегнати, зрението, контрол върху пикошния мехур, походката, има хора, които не могат да ходят при тежък пристъп и са приковани към инвалиден стол, то тогава се прави плазмафереза с идеята да се изчисти кръвта от тези възпалителни молекули, които са натрупали там. С централно венозен източник, такъв шелден катетър и с естествено малко по-големи рискове за пациента, но в повече случаи това лечение вече наистина помага страшно много. Това повлиява обаче само симптомите на пристъпа. То не повлиява по течението на болестта. Отделно има симптоматично лечение, т.е. в зависимост от това какви симптоми в момента са на преден план, се действа с примерно антиспастично лечение, срещу спастиката насочено, или пък срещу невропатични болки, или антидепресанти за депресия и така нататък. Вече в зависимост от това какви симптоми са на лице. И може би най-голямата основа на лечението, и което е може би най-така важно в дългосрочен план, са всъщност терапиите, които повлияват хода на лечението.
И там за целта, за да го разберем това нещо, трябва да си припомним още веднъж как всъщност протича болестта. Тук това е много схематично изобразено и от лявата страна виждате една скала, която се нарича ADSS. Тоест това е съкръщение от Expand Disability Status Scale. Това е една много стара скала, по която се отразява степента на неврологичен дефицит на пациента. Естествено, това е много груб инструмент, т.е. малки промени тук не биват изобщо отразени, или поне много трудно биха повлияли на крайната оценка по тази скала, но това е най-близкото, което имаме като инструмент до това, което е практично и може да бъде използвано в ежедневието, защото все пак всеки от нас е с ограничено време и не може при всеки пациент да правим 100 000 изследвания. Просто няма как да стане това нещо. Скалата е от 0 до 10 и тя се изчислява на базата на неврологичния преглед. 0 означава, че пациента няма абсолютно никакви симптоми, 10 е смърт. И различни такива milestones, така да се каже, нали, важни такива отсечки, така да се каже, в скалата, като примерно 6, когато човек достигне до 6 по скалата, има нужда от двустранна помощ при ходенето. Тоест или регулатор, или два бастуна, или инвалиден стол. Така. И в началото, всъщност, натрупването на неврологични дефицити се случва вследствие на пристъпите, които са изразени тук, са визуализирани тук в зелен цвят, или вследствие на натрупването на нови лезии в ЯМР, в образната диагностика, които са изобразени тук с жълтия тръгълник. И както виждате тук, между самите пристъпи нищо друго не се случва. Тоест, там има, така да се каже, някакво спокойствие. Обаче в един момент, някъде след около 10 до 20 години, започва да се случва едно влошаване, което е независимо от пристъпите. И това е тази вторична прогресия. И ние знаем, че колкото повече пристъпи има в началото, колкото повече активност, нови лезии и така нататък, толкова по-скоро се случва това вторично влошаване. Тоест нашата цел тук би била това влошаване вторично да го избегнем или да го забавим поне. И това може да се случи, ако тук броя на пристъпите на броя на новите лезии е държан до минимум. Как се случва това? Ние всъщност използваме лекарства, които повлияват най-вече този първият процес, за който говорих в началото. Аз ви казах, че има два процеса в патофизиологията на множествена склероза. Първият процес е свързан с острото възпаление, което идва от периферията от периферната кръв. И там просто се използват имуносупресанти или имуномодулатори, които потискат имунната система или я модулират в нейната активност. Втория процес, това бавно влошаване, бавното възпаление и невродегенерация, което се случва изцяло и само в централната нервна система, няма нищо от периферните имунни клетки. Там вече почти няма никакви лекарства. Както ви споменах, пейзажа на лекарства в момента е уникален. Значи, ако погледнете тук преди 90-та година, е нямало почти нищо. 93-та година се появяват първите лекарства, така наречените интерферон бета препарати. И както виждате тук някъде около 2010 година, след 2010 година това експлодира. Просто стават страшно много лекарства, като в момента имаме над 20 възможни препарата на пазара, поне в Германия така, това е случая. Последният беше 2024 година допуснат до пазара и в момента се говори за експериментални терапии, като трансплантация на стволови клетки. Чакаме евентуално тази година да бъде допуснат на пазара и един препарат, който е от класата на бутон тирозин кинази, инхибитори и също така се говори за КАР-Т клетъчни терапии. Това, което най-общо казвам, защото аз естествено няма да ви покажа абсолютно всички лекарства, просто нямаме време за това и мисля, че ще отъкчим слушателите и зрителите. Това, което може да си представите, че преди няколко години използвахме така наречената стратегия Treat to Target. Тоест, зависимо от това колко активна е болестта, напасваме всъщност силата на терапията. Тоест, ние винаги започвахме с много леки препарати, които имат сравнително малко странични ефекти, които са добре се понасят, нямат много големи рискове и чакахме да се случи следващия пристъп или да се появи следващата лезия, преди да ескалираме нещата към по-силна терапия. Тъй като обаче знаем, че времето е от голямо значение и че е критично колкото се може по-рано да започнем с терапията, вече от няколко години се говори за така наречената стратегия Hit Hard and Early.
И това е нещо, което, например, в ревматологията отдавна се знае. В ревматологията отдавна този принцип бива прилаган и аз даже го намирам за малко жалко, че невролозите винаги малко изоставаме с някои неща. Например, в областта на инсултите малко така не сме достатъчно смели като кардиолозите и някой път така закъсняваме с някои стратегии, примерно с тромболизата, доста късно започнахме да развиваме нещата в сравнение с кардиолозите, после тромбектомията и така нататък. И тук отново също малко сме зад ревматолозите. Но всъщност тази стратегия за вече започва поне в Западна Европа и в доста голяма част от света да се прилага, като идеята е още в самото начало възможно най-агресивно да се влезе в болестта, за да може да се постигне възможно най-силен контрол върху болестта. За да не се позволи изобщо да се натрупа някакъв демидж, някакви лезии и други неврологични дефицити, които вече веднъж изтървани няма как да бъдат върнати обратно. И вече, в зависимост от това колко е силна болестта, колко е силна активността на болестта, може също да се избира между отделните препарати. Сега, тук може да говорим в часове наред. Аз съм ви донесъл само един слайд, който искам да ви покажа, тъй като тези изследвания такива има много вече. И те илюстрират много добре защо всъщност стратегията Hit Hard and Early, т.е. удари рано и силно, е доста смислена. Това, което виждате тук, са всъщност две групи от пациенти. И то доста големи. Едната група от пациенти е започнала, това е тази група в синьо, в рамките на 2 години възможно най-силната терапия. А тази група, която виждате тук в червено, е започнала след 2 години, възможно най-силната терапия, преди това е имала някаква друга терапия. Долу на Хикс координатата виждате всъщност годините от началото на болестта. А тук на другата координата виждате, че всъщност риска от вторична прогресия, от това вторично бавно влошаване. И това, което се вижда, че тези две групи, червената никога повече не достига синята. Нищо, че от третата година нататък започва и тя с възможно най-силната терапия. Нейният риск да получи вторична прогресия с 5 години е 75%. Тоест, повечето от всъщност 3/4 от хората от тази група, които не са били лекувани с възможно най-силна терапия в първите 2 години, имат повишен риск от започване, появяване на вторична прогресия, докато риска при другата група е доста по-нисък. Тоест, ние имаме такъв терапевтичен прозорец, който веднъж изтърван, повече не може да бъде настигнат. И това е само едно от многото изследвания, които вече има на лице и които показват колко е важно да не се закъснява с възможно най-активната, възможно най-действащата терапия. Има такива изследвания, които даже сравняват дали това нещо се случва в рамките на 6 или 16 месеца и също показват разлики между групите. Тоест аз тук изобщо не бих се колебал и бих казал, че за повечето пациенти, може би не за всички, може би има една малка група от хора, които нямат нужда от това нещо, но за повечето пациенти, поне в началото, не става дума за да ги лекуваме 20 години с имуносупресанти, но поне в началото, в първите години, те биха по-скоро профитирали от това максимална силна терапия да бъде приложена в случая. Това, което може би е хубаво да се допълни, е, че естествено имуносупресантите не са без рискове. Колкото по-силна терапията, толкова по-силно бива потисната имунната система. Естествено има безкрайно много рискове, които могат да се появят. Било то все пак някой път вливаме моноклонални антитела. Това води до голям риск от анафилактична реакция. Освен това, потискаме имунната система много силно, т.е. има голям риск от инфекции. Освен това, много от лекарствата не са съвместими с бременност, т.е. трябва да се напасне терапията на бременността. Междувременно това е също огромна тема. Там вече има безкрайно много познания по тази тема и знаем, че много от лекарствата всъщност могат така да бъдат избрани, сложени, напаснати, че бременността не е абсолютно никакъв проблем при множествена склероза. Тоест ние малко по малко започваме да си изграждаме стратегии как да намалим рисковете от тези високо ефективни терапии. Тоест да имаме все пак предимство на високо ефективни терапии, но като ги сложим с рисковете на една везна, все още предимствата на тези високо ефективни терапии да са в повече от рисковете.
Едно от най-важните неща са вакцинациите всъщност. Всеки един пациент с множествена склероза, в момента в който е ясно, че той ще получи имуносупресия, трябва да актуализира вакцинационния си календар, като там вече също има различни препоръки, например такива вакцини, които не са изцяло умъртвени, т.е. живи вакцини не се слагат при имуносупресия. Другите вакцини, евентуално, ако се бърза с терапията, трябва да се допълнят по време на терапията и така нататък. Там просто е също огромна тема, за която може да се говори, но най-просто казано, мислете за вакцинациите, защото вакцинациите са начин, стратегия да намалим риска от който го има понякога при имуносупресията и по този начин пазите своите пациенти от осложнения. А, какви са според вас, тъй като вие сам казахте, нали, че доста се занимавате с множествена склероза, най-големите постижения, които предстоят в развитието на лечението на това заболяване и като цяло, кои са следващите пробиви в лечението на множествената склероза? Ами, аз там също мога много дълго да говоря по тази тема, но ще се опитам да се огранича до две-три неща. Може би едно от най-важните неща е, че чакаме всеки момент тази година да излезе на пазара един препарат, който повлиява най-накрая и самата вторична прогресия. Тоест, когато веднъж тя се случи, а ние вече имаме адски много такива пациенти, които вече нямат пристъпи, нямат нови лезии, но въпреки това бавно се влошават и за тях нямаме добра терапия. Защото тези лекарства, които ви показах, са много ефективни, ако се приложат рано, при хората с пристъпи и с лезии, но по-нататък губят от ефективността си. И за тези хора нямаме нищо смислено, което да им предложим. И сега чакаме един от препаратите, който е от класата на БТКИ, т.е. протон-тирозин, киназин инхибитор, който наистина от изследването, които ще доведат до неговото пускане на пазара, се вижда, че наистина има ефект върху тази вторична прогресия. Така че за мен това ще бъде, нали, нещо голямо, което ще се случи за първи път, ще има такова лекарство на пазара. Друг е въпроса как това ще се комбинира с другите терапии, каква ще е последователността на терапиите, кога е най-разумно това нещо да се сложи на пациентите и така нататък и така нататък. Другото нещо, за което аз съм много щастлив, е, че най-накрая започва да се говори за други симптоми на множествена склероза, не само за зрение, ходене, изтъпнали крайници и така нататък. Вече започва да се говори за когнитивни дефицити, депресия, фатик, тази безкрайната умора. Това са неща, които имат нужда от симптоматично лечение, които имат нужда от превенция, защото това са нещата, които всъщност адски много играят роля в живота на хората. Ще ви дам само пример с една млада пациентка, която е при мен. Тя е на 30 няколко години, майка на две деца, от няколко години на едно моноклонално антитело тяло като терапия и е изключително стабилна. Там всъщност няма никакви нови лезии, няма нови пристъпи. Биомаркера, който определяме в кръвта, така наречените неврофиламент, леки вериги, неврофиламент light chain, те са биомаркери за деструкция на нервни клетки. Те са абсолютно в нормите при нея. И въпреки това, тя страда от ужасно голяма умора. Толкова голяма умора, че тя казва, аз не мога да изляза с моето дете на детска площадка. Просто защото като стана, в момента в който съм свършила час-два домакинска работа, съм абсолютно гроги и не мога нищо да направя. И тази пациентка избухва в плач и това може би звучи отстрани малко като абе, тя какво се прави, но това не е така. Това наистина тези пациенти страдат ужасно много от това нещо и това не е нещо, което те си измислят, а тази умора е изключително, изключително тежка за тях. Тоест тези така наречените soft signs, нали, меките знаци, меките симптоми на множествена склероза, все повече се говори за тях и е хубаво човек да знае за тях, че те са част от болестта и там трябва да помислим какви стратегии бихме могли да приложим. И други две неща, които бих искал да спомена, е, че всъщност все повече успяваме да определим кои пациенти са подходящи за кое лечение. И само като пример ще ви дам, че дори и човек да не е изцяло убеден от това, че още в самото начало на болестта повечето пациенти би трябвало да бъдат лекувани възможно най-агресивно, за да може възможно най-рано да се установи контрол върху болестта. Поне при наличието на някои от тези фактори, които виждате тук на екрана, е хубаво да се помисли за такава терапия. Тоест, ние все повече отиваме към едно фенотипизиране на болестта. Тоест,
казваме, ето това е пациент с такива и такива рискови фактори. Тоест не караме на конвейер, всеки получава едно и също, а все повече индивидуализираме терапията. И тези фактори, които виждате, примерно бой на лезиите в ямера, наличието на контрастно вещество в ямера, наличието на лезии в гръбначния мозък, атрофия, лезии и пристъпи в мозъчния ствол и така нататък. Това са а, фактори, които всъщност повишават риска от лоша прогноза на множествена склероза и най-късно при наличието на такива фактори абсолютно е задължително да се започне високо ефективна терапия, за да може още в самото начало да се минимира риска, да се минимализира риска от лошата прогноза и да не се стига до там болестта да избухне, така да се каже. Нали, това просто иска да отдам, така да се каже, като take-home message, че все повече трябва да се мисли за индивидуално лечение, за това какъв е пациента, какви са неговите особености, било то, примерно, това е жена, която след една година иска да започне да има семейство, т.е. трябва да помислим за терапията да е такава, че след една година да може да започне да има семейство, или пък, че това е човек, който много пътува, трябва да се помисли какво лечение да му се даде, така че да може да е съвместимо с неговото ежедневие и така нататък. И това, което е абсолютно моя любим слайд, това винаги съм изключително радостен да го покажа и честно казвам, доста и се гордея с този слайд, защото всъщност всеки от нас може да се гордее с него, защото ние сме част от медицинското съсловие. И това е нещо изключително готино, което всъщност тук се е случило. Това, което виждате тук, е едно изследване, което показва протичането на болестта, в зависимост от това кога точно е диагностицирана болестта във времето. Тук на тази част виждате всъщност процента вероятност пациентите да достигнат EDSS от 6. Ако спомняте още веднъж за тази скала, за която ви говорих, за неврологичните дефицити, EDSS от 6 точки означава, че пациентите не могат да ходят сами. Тоест имат нужда от двустранна помощ. Два бастуна, ролатор, инвалидна количка или двама човека, които ги подкрепят отстрани. Те не могат да се движат сами. И това е нещо, което може да се случи на човек и на 20-30 години теоретично. Нали? Или нали, на 40-50, когато все още е активен. Тоест, случи ли се това е наистина ужасна промяна в начина на живот. Тоест, тук това е взето един вид като някакъв значим маркер, значим прак. Различните цветове, които виждате тук, обозначават различните кохорти от пациенти, в зависимост от това кога са диагностицирани. Тези в зелено и тези в синьо са диагностицирани 80-те и 90-те години. И тук виждате възрастта на пациентите. И както виждате, колкото по-възрастни стават пациентите, толкова по-голям е рискът да достигнат EDSS от 6. Тоест, пациентите, които примерно тук виждате в зелено и синьо, на възраст от 65 години, достигнат тази възраст, тяхната вероятност да имат нужда от двустранна помощ за да ходят е почти 100%. Това са пациенти, които са диагностицирани през 80-те и 90-те години. Защо е това така? Защото тогава почти нямало никакви лекарства. Ако се спомните още веднъж за тази графика, когато ви показах с новото лекарства, тогава почти никакви лекарства не е имало. Даже всъщност никакви не е имало. Само такива някакви доста широко действащи имуносупресанти, като азатиоприн или нещо подобно. Тези кохорти тук в лилави и жълто са диагностицирани в началото на 2000-та година някъде, 2001-2002 година някъде, до максимум 2010. Тогава започват да се появяват първите малко по-ефективни лекарства. И както виждате, тяхната прогноза малко се подобрява. Сега вижте тази кохорта, всъщност, това са пациенти, които са диагностицирани след 2011 година. Тяхната вероятност да достигнат тази критична граница от EDSS от 6 на същата възраст, 65 години, е 5 пъти по-малка. И това е нещо, което е вау. И това е изследване, което вече 9 години е стало. Даже 10 почти. Тоест, от тогава още повече се подобри нещата. И това е, което казвам всъщност на моите пациенти, когато ги диагностицирам рано, т.е. когато, например, дойдат при мен за първи път, тъй като са имали първия пристъп и са получили диагнозата, естествено това е нещо много такиващо. Естествено това е заболяване, което е хронично, т.е. то ще ги преследва цял живот. Да, това е така. И
трябва да го вземат на сериозно, разбира се, като всяко едно друго хронично заболяване, но дори да не може да излекуваме множествена склероза, може до такава степен да я държим под контрол, че да е като излекуване. Тези хора могат да водят абсолютно нормален начин на живот. Те могат да имат нормални хобита, да имат нормална работа, нормално да учат, нормален спорт да правят, да имат нормално семейство, жените да раждат деца, мъжете да водят абсолютно нормален начин на живот по отношение на получаване на деца. Ам, Няма абсолютно никакви ограничения, когато това се хване на време и се лекува разумно. И дори това да не е излекуване и премахване изцяло на болестта, това е много, много, много близо до цялото това нещо. И това е адски готино. И това е ам, адски добро. Мисля, че медицинското слово може да се гордее абсолютно с него. Изключително важно, нали, че подчертаваме, че можем да, въпреки това, че не можем да излекуваме това хронично заболяване, че може да достигнем до там, че хората да водят нормален начин на живота. Тази последната графика, изключително описателна за напредъка на медицината генерално, с откриването на новите медикаменти и с всичко останало. И аз искам да благодаря към този момент за този разговор, който стана изключително интересен, защото подчертаваме не само колко е важно да се започне с ранната терапия, но и това колко е резултатна, защото наистина можем да постигнем това хората да живеят до доста години и доста пълноценно. Ясно е, че хроничното заболяване преследва цял живот, но с този епизод показахме първо, че има надежда и второ, показахме по един много достъпен начин и не само за медицинските специалисти, но и за хората, които страдат от множествена склероза, хората, които са с близки, които страдат от множествена склероза. И смятам, че това е една малка крачка към подхода да може всеки един специалист, било то от терапията, било то от болничното лечение, да може да разпознава, за да стигаме до там все по-малко инвалидизирани пациенти да срещаме. Много благодаря и за този разговор, защото става едно страхотно начало на новата ни поредица с наречена Клиничен компас като част от Бампа подкаст. Може би едно от основните занимания на Бампа да представя, не само да представя медицината в България и в чужбина, но да донася нови и добри практики от различни клиники, водещи клиники в света и водещи специалисти, които са българи и които произхождат от България. Така че много благодаря за този разговор и призовавам абсолютно всеки, който желае да продължи да се запознава с най-новите тенденции в медицината на световно ниво и да се запознава с все още много специалисти, които също са на световно ниво, да продължават да ни следват и в поредицата Клиничен компас, където ще обясняваме на един по-достъпен език нови лечения, нови методи, нови тенденции в хода на заболяванията, но и Бампа подкаст, в която поредица запознаваме се с наистина интересни хора, с интересни специалности и интересен житейски път, освен всичко останало. И аз много благодаря за възможността да разкажеш за множествена склероза и благодаря също така за прекрасното водене на епизода и се радвам на скорошни нови срещи, така да се каже. Аз също искам И да благодаря. Срещата беше наистина страшно интересна и съм сигурна, че доста хора научиха страшно много нови неща. И смятам, че това беше едно наистина много, много добро начало на един подкаст, който аз и Георги сме сигурни, че ще е нещо прекрасно и нещо ново в медицинските среди, не само сред студентите, но и сред специалистите в България. И ще призова, нали, всички, които ни гледат, за да не изпускат новите епизоди, да следят нашите канали, както в Instagram, така и в Facebook, Бампа. Благодаря. Благодаря аз. И довиждане. довиждане Довиждане. и до нови срещи!